Скоро прочетах, че здравето седи някъде между почивката и потта. Не знам колко е това вярно, това е финландска поговорка, май. Здравейте, добре дошли в креативен живот с мен, Христо. Днес на гости тук при мен ще бъде Георги Йорданов, който е основател и водещ на подкаст Автентичност. Той има 5 годишен опит в сферата на IT индустрията и се занимава с това. 5 са малко за някои, за други са много, но той е доста млад, вие сами ще видите. И като един такъв човек се занимава с творчество, чието творчество до някъде целта му е да помогне на хората да имат малко по-добро психологично здраве и ментално здраве и да се грижат за себе си. Той споделя много-много интересни неща в подкаста си, кани хора, психотерапевти и най-различни други професионалисти в различни сфери в България, но наблягат на тази душевност. Съвсем скоро направи едно много-много-много лично споделяне в YouTube публично. Ние поговорихме за тези неща с него, поговорихме за това как да се грижим за себе си, как влияе травмата, за психотерапия, поговорихме много за изкуството на подкаста, как той се справя с него, как за една година е направил 58 епизода и как се чувства след това. Надявам се този разговор да ви е интересен, оставям ви да го изслушате и да го изгледате. Преди това, ако желаете и ако моят подкаст ви харесва, може да отидете в Patreon и да подкрепите и да станете месечни патрони. За сега това е единствената опция за подкрепа. За по-натам ще има и други. Благодаря ви. Приятно слушане. Жорка, много се радвам, че си тук. И аз. Това ни е първият епизод от това студио. Ние сме в студиото на Марто, Мартин Николов, Империал. Да го похваля и него преди да почнем и да му благодаря за този сетъп и за всичко. Много се радвам, че дойде като колега подкастър. Всъщност, с хората, които съм записвал, чай се замисля да не излъжа. Да, Радо от мотивите има подкаст, но... Той прави на английски обаче. Да. Но първия, който има по-сериозно, как да кажа, присъствие в подкаста сцената в България, си ти. Много се радвам. Защо, брат, може да сме си говорили на тази тема. Ние за зрителите и слушателите ще кажа, че се запознахме с теб супер на рандъм в Египет. Да. Видях, че четеш Марк Аврели и се заприказвахме там с групата. Обаче не помня дали сме говорили защо стартира твой подкаст. Еми, той тръгна миналата година. Ние това си поговорихме преди да почнем да записаме. Реално аз 2020 година началото слушах супер много подкасти. Да. Буквално покрай всички локдауни и това, то като седиш вкъщи и нямаш, поне аз нямаше много какво да правя. Бачкам си и слушам подкасти. И слушам общо взето до голяма степен всичко на български го бях поизслушал. Слушал, нали, от щатските Джо Роган, другите по-известни, един много мой любим Old the Smoke, който е баскетболен подкаст. Мисля, той си е профилиран баскетболно. Те са двама играчи, които вече са се отказали от играта и канат общо взето звезди от миналото и звезди, които са сега. Да. И много така интересно самия майндсет на тия играчи да го видиш. Да. От различните поколения. И това беше едно от нещата. Другото беше, че реално не виждах такова съдържание на тема психология да се прави у нас. Което е едно от, нали, една от темите, която засягам. Чисто психология, психотерапия, как е важно да се грижим, нали, за нашето ментално здраве. Защото нямаше много... Той още няма... Нали, има информация, но не, сякаш не е много добре представена и не е представена пред личния пример на даден човек. Защото, примерно, сега можеш да влезеш и да прочетеш за някакво психично разстройство в интернет, ама това не ти дава никакъв контекст. А докато, примерно, ако някой човек види, че примерно аз разказвам моята лична история, той много по-добре може да резонира с мен, отколкото с някакви факти, които са в интернет. Или някой му казва. Тоест, идеята ти е била да просто да споделяш своята лична история и твоя опит. Еми, от една страна беше това, от друга страна, нали, да покажа какви специалисти има у нас. Защото се опитвам да кана различни терапевти от различни... Те, нали, там се водят школи. Да. Като различни методи на работа.
И сякаш, в смисъл, когато видиш тия хора и в под подкаст форма, защото ти така, когато един разговор продължи час, час и половина, два, той човек рано или късно се разкрива. В смисъл, той се отпуска и почва да си говорите много по-свободно. И така ти можеш да опознаеш много повече човека отвъд специалиста. И така, ако слушаш епизода, да си кажеш, той човек ми харесва. Аз искам да работя с него. Аз го харесвам и като човек, освен като, нали, като специалист. И това увеличава шанса някой, който съзнателно има нужда да намери точния терапевт за него, когато mm-hmm. го види как той е човек на първо място. Mm-hmm. Тоест, твоята цел не е ти да се представяш като експерт по някакъв начин. Еми, не, аз не съм си експерт. Мисля, да. Аз си работя нещо коренно различно, тъй че това е по-скоро такъв интерес и се опитвам, нали, по една или друга форма да, нали, хем и аз научавам нови неща за себе си, хем да града като една екосистема около това нещо и да давам повече гласност и информация за това. А като цяло, нали, друго нещо, което ми от подкаста е, че това, особено в такива времена на, нали, на карантина, на затваряния, тази възможност да се срещаш с нови хора е нещо изключително, защото вече примерно една година, всяка седмица успявам да се срещам с нов човек и да си поговорим час-два, което е супер ценно. Ти една година ли направи? Кога го почна? Ами септември миналата година. И вече колко? 58 епизода? 58, да. Лайв. Направо се комплексирам. Този епизод кой ще е? Този епизод е 13-ти при нас. Аз дори не помня кога точно почнах, но поне 6 месеца. Не, глупости, 10 месеца. Как ти иде? Да. Как ти иде? Сега ще влезеш в ритъм пак. Не, то аз не го почнах и с тази цел. Аз почнах като експеримент. Сега си поговорихме какви цели имам при да почнем. Ще видим докъде ще стигнем. Обаче за една година 58 епизода са... Не са никак малко, даже са много, брат. Това е всяка седмица запис. Да. Или ако не е запис всяка седмица е лайв. Каква ти е, как се чувстваш една година по-късно? В смисъл, вече теб те канят по подкасти. Беше скоро беше в 2200 и някъде другаде още ти слушах интервю. При Лилов Юмрук бях. Да, между другото не го научих от тебе. Да, Лилов е супер. Е интересна, там е малко по-друг стила. Ето, вече една година по-късно те разпознават по този начин Георги Йорданов от подкаст Автентичност. Каква е твоята равносметка една година по-късно? Мислил ли си? Еми, мислил съм си, честно казано. Вече малко се измества фокуса на самия проект. Така. Тоест, до сега фокуса беше как кой да покани изобщо да има епизод. А, така. Как изобщо това нещо да се случи и да го продължа. Докато в момента по-скоро, нали, вече малко повече съм автоматизирал процеса на записване. Не ми е толкова предизвикателно да покажа някой човек да си говорим. Аз вече за себе си, нали, имам механизми, в смисъл, чисто имам увереност в себе си, че мога да седна и да проведа разговор. Така. Вече се опитвам да мисля, защото има много неща, които ми куцат в проекта. Как да го маркетирам добре, как да го представя добре, как да си направя описанието добре, как да изглежда по най-добрия начин в социалните мрежи. Малко повече се мисля вече за какъв подбор на гости да правя, за да е интересно, защото примерно гледам другите хора какво съдържание създават, защото има един много кофти момент, когато правиш подкаст и примерно има един човек го канат в един момент, минава през всички подкасти. Да, да. И трябва да следиш другите какво правят, за да го избегнеш това. Но като цяло много стойност извлякох за себе си. Много нови познанства извлякох за себе си. И е... Много дава това нещо. Поне на мен много ми дава. И това си е, нали, това в една ежедневна, нали, personal brand сено си изградиш. Да. Което за мен подкаст е най-добрата форма, която аз мога да изграда за себе си. Но като personal brand. Да. Но ти целял ли си го по някакъв начин това нещо, нали, да се... Защото в днешни дни не... Може ли да покажа тази книга, брат? Тук сме на живо, бе. Чай, то не се чува. Сега само да си изразя. Има едни хора, един друг подкаст, един я винаги казва. Едно експозе, ако ми позволите. Каза personal brand.
Да. Не е много трудно човек да си направи персонал бранд. Ей, тук отсреща ми попадна случайно в студиото Албена Тонкин, как съхраних себе си. Аз не искам да... Не знам коя е тази жена, но ми се струва, че тя не много трудно се е наложила като експерт по здраве и храни и personal development и въобще какво ще прави. Добре, не иска да кажа. Да, не, в смисъл, тук много е важно ти за себе си какво търсиш. Защото аз за себе си съм разбрал и покрай терапията, на която ходя чисто на психотерапевт известно време, съм разбрал, че аз имам нужда от дадена среда, в която да мога да изразявам себе си. И съм разбрал, че подкаста може да е това място. И в началото беше, нали, просто изразяване. Не много добре структурирано, не много добре направено, по-опростено. В началото подкаста ми беше просто аудио. Просто един таблет с едни брошки звукови. Звука, защото първата стъпка и най-важната за един подкаст е да има добър звук. Ако нямаш добър звук, нито някой ще те слуша, нито някой ще те гледа. Защото дори сега да си с най-доброто видеооборудване, ако звука ни е кофти и пръщи, например, никой няма да ни слуша. Абсолютно. Да. И почваш от там, поне защото аз, моя бекграунд изобщо не е обвързан с нищо такова. Да, да. И почвам от най-бесик неща. Ти се уча на най-бесик. Още ето звук и картина. Защото аз снимам с телефона си. За сега. Да. И ми върши работа, защото подкаста не е нещо много изискващо в това отношение. Абсолютно, да. И така се надгражда и лека по лека си, поне за себе си, си строя къщичката. Това си го говоря много и с Георги Ненов. Той почва по абсолютно същия начин. Да, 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 с таблета и брошките, той си го разказва доста пъти. Да. Но не, аз... Не, да. Аз те питах... Да, чак че аз се отплесна. Ти се отплесна малко. Не, че се опитвам да хейта тук някой, но просто буквално, като заговорихме за персонал бранд и ми изкочи това отсреща, не е много трудно човек да се наложи някъде като авторитет в момента. Отиваш на... Набутваш се, буквално си плащаш на 5 лекции, плащаш си 5 курса, от тия 5 курса си добавяш в Инстаграм някакви хора, дето са известни в някоя среда, те ти цъкат по един лайк, защото си платил, и изведнъж ти ставаш авторитет, нали? А това много разбира, и сам можеш да се наложиш от нищото в някаква сфера, нали? Ти имаш ли такъв интерес в началото да... Тъй като ти идваш от IT света, нали така? Да. Имаш ли интерес просто да добавиш... Нали, извинявай, ако въпросът звучи малко така агресивно, но в тия дни на социална мрежа и на статус, нали? Просто мислиш ли си го за себе си, това привличаш ли те по някакъв начин? О, чакай, аз мога да се превърна в подкаст гурто на България. Или мога да стана човека, който да ме свързат с психология и ментално здраве и така нататък, нали? Имаш ли такива подбуди, като почваше? Според мен, ако съм абсолютно честен, всеки един от нас, ако поне аз за себе си, като започвам някакъв проект, искам да съм най-добрия в това нещо. Така. Тоест, съм си имал, нали, това, нали, хората след време да ме разпознават с това. Но когато вече навлеза в процеса, защото това е, преди да съм записал един епизод, съм си го мислил в главата си. Колко се едно добър и велик ще стана в това нещо, което правя. Обаче, реално като започнеш и като видиш на какво ниво си, да, ти имаш черен сблъсък с реалността и тогава си кажеш, окей, дай това, тая представа да остане малко по-напред в бъдещето и да почне да се уча на основите. Да почне да се уча как да провеждам разговор, да почне да се уча как да работя с гласа си по-добре, за да мога да се изразявам по-добре, защото така, това е едно от основните средства, които използваш в един подкаст. Така. И се учиш. И това малко остава на заден план. Но поне за мен, разбира се. И по-скоро остава тази визия, това съдържание, което правя, нали, аз първо не се срамувам от него. Тоест, да мога да абсолютно спокойно да си го пусна в интернет и хората да го гледат, слушат. И това е за мен. Тук според мен е много важно какво целиш и какво, до каква аудитория искаш да стигнеш и какво, как искаш думите, които ти казваш, да останат в хората. Защото, нали, ако и аз примерно съм изкарвал някакви сертификати, свързани с личностно развитие, с всякакви такива.
Обаче, изобщо не искам да говоря за това, защото аз не съм специалист. Аз това съм го правил за мой личен. За мой личен опит. Аз мога така да научавам и разбирам по-добре себе си, обаче аз не мога да помогна на някой друг, защото аз не съм експерт. И затова каня експерти, които да. Нали, да. Но аз съм длъжен, ако искам да говоря на тази тема, поне малко от малко да знам фундаментите, за да мога да задавам адекватни въпроси на тия хора. Тоест, твой интерес в темата те кара, нали, ти да. За да можеш да деливърнеш качеството на хората, които те слушат, ти да се развиваш не защото искаш, развираш ли тук да станеш да продаваш книги утре. Не, че е лошо. Да. Очаквайте моята нова книга скоро. Потикнат от това да си по-добър в твоя крафт, който е подкаст на тема лично развитие. Дори честно казвам, е малко трудно да кажа какъв е моя крафт, защото аз обичам, мисля, аз съм фен поначало на подкасти. Да. Това е, това може и с теб сме си говорили, като съм, нали, на един такъв курс съм ходил NLP, който да. Едно от първите неща е да там се разделят на четири разновидности как възприемаш. Визуално, аудиално, аудио-дигитално и кинетично. Кинетично, така. Реално, емоционално, логично, визуално и звуково. Така. И аз оттам разбрах, че аз много добре усвоявам информация звуково. Така. Мисъл, много по-добре слушам, отколкото виждам. Това го научи на NLP курс. Да, това го научих за себе си. Много интересно. Да, защото те там се правят упражнения в движение. Да. Ти го правиш с хората около тебе и така успяваш да видиш коя е твоята силна страна. Да. И аз го разбрах това. Тоест, аз подсъзнателно и преди съм го правил, защото аз мога да слушам много повече, отколкото примерно да чета. Мисля, аз мога и чета и опитам се да чета повече, но по принцип да слушам е много по-лесно. И разбрах, че подкастът е моята форма поначало. Да. И аз вярвам, че това нещо мога да правя дългосрочно, защото ми носи удоволствие. Аз съм фен на самия, нали, крафт, по-генерално да кажем, подкаст. Да. И се опитвам да разчупвам, гледам какви различни форми има, защото, нали, има подкасти, които са по 3-4 часа, има подкасти, които виждаш как вече се стеснява това. Има много. Има си пенизи в това нещо. В смисъл, има си неща, които могат да се научат. Когато ти започваше твоя подкаст, имаш ли решения, които беше взел? От типа на моя подкаст ще бъде дълъг час и половина, или моя подкаст ще бъде 40 минути. Някакви неща, които искаше да си фреймнеш, или съобразили се с жанра, който в момента се движи, кое е видяли кои са best practices, или последвали прямо твоите хора, които най-много слушаш, там Джо Роган или... Може би от Жорко Трънов най-много съм се повлиял в началото, но никога, дори сега не ми е фрейм, времеви фрейм нямам, защото със всеки човек малко е различно. Да. Не може да си... Ти си мислиш, има си един сценарий в главата, обаче ако човека срещу тебе ти каже нещо интересно и ти си, тогава захвърлям сценария, който съм си сложил и си казвам, я да видим този човек, той това например, никъде не го е казал. Я да го разчоплим, я да видим какво има тук. И тогава вече не знаеш, нали, разбира се, ако преди това не сте, той не ти е поставил някаква рамка, примерно след 2 часа. Имам 2 часа, влизаме в тия 2 часа. Да. Обаче ако имаш свободата, това е една от хубавите неща в подкаст. Че може да се разгърнеш супер много. Да. Защото поначало за мен това е едно любопитство. Едно любопитство да опознаеш човека срещу тебе. И той какво може да ти даде, какво знае. И това може би и ти си го забелязал, когато си записвал, че след един момент хората много се отпускат в подкаста. Да. Може би около... Различните хора различно. Но примерно между 40 минута е първия и края на първия час, хората вече има някакво като леко... То не знам, нали, напрежение, по-скоро... Малко са се натоварили, така смисъл. Да. Не може да се отпусна толкова. Но вече след това и в този елемент и разговор протича по различни неща. Свикват. Да, мисля, че при всеки е различно. На някои хора някои така и не успяват, нали? То зависи водещия също, мястото, всичко има значение. Аз лично забелявам, че някои хора буквално им трябва 5 минутки, вече са във филма, забравят, че има светлина, че има камера, че говориш на микрофон. Повечето се преценят какво ще кажат, защото е запис това, което е много важно.
Ти имаш ли някаква практика, примерно, към гостите си, преди да започнеш някакъв small talk, как ги правите нещата? Аз съм бил при теб, между другото, но понеже заговорихме за подкасти, и си мисля да малко да влеем в тази тема. Да, еми, много индивидуално. Тук пак е до този индивидуален елемент. Защото, примерно, някои хора, които каня като Никола Томов от Aesthetic by Science, да. Impact с стар Никола, него няма нужда, в смисъл, той още откакто е влезъл в стаята, той е готов да. Да, да, той си е. Той е готов да говори 3 часа, няма никакъв проблем. Но ако видя, че някой човек наистина е притеснен преди започване, да, малко почвам да, нали, особено ако не го познавам толкова добре. Защото ние пак с теб се познаваме. Да. А има хора, които ги каня, които не ги познавам. Да. И тогава се опитвам да ги малко да ги предразположа, да ги попитам с какво занимават, малко по-различно. Някъв, как са, да. Да, за да може да се разчупи разговор. Имаш ли си въпроси, които всеки път задаваш, примерно с какво дойде или как беше трафика или по-скоро нещо, повече на интуиция го карам. На интуиция, да. На интуиция. Не съм от най-структурираните хора в това отношение. Да. Той в подкаста ми е, мисля, малко няма, един с друг епизод малко нямат общо, защото всеки път малко структурата се променя. То си е експеримент. Понеже сега спомена, че идват гости при тебе като Никола и хора, които правят подкасти. Тук въпросите са два. Какво мислиш? Ние всеки знаем вече какво е подкаст. До преди 2-3 години, 4, беше екзотична дума. Да. Сега всички слушаме подкасти, вече и на български. Бълва се контент на български. До някаква степен. Мислиш ли, че ние сме в пика на подкастърството в България? Мислиш ли, че пазара е overcrowded? Мислиш ли, че който ще иска да слуша подкасти, вече слуша, от тук нататък няма. Мислиш ли, че има много място напред за това нещо? Какво мислиш? Еми, мисля, че в момента, ако тръгваш да се занимаваш, със сигурност, според мен, ако си нов подкаст и не си известен човек в този момент, да. Ти задължително трябва да правиш видео. Нямаш, абсолютно нямаш избор да е само аудио подкаст, поне според мен. Освен ако не си много нишов, и правиш нещо много уникално, което никой до сега не се е сетил. Но пак не мисля, че ще се случи, защото, примерно, ако правиш, защото в момента няма някакви, кой знае какви спортни подкасти у нас. Да. Но примерно знам за някои, които се правят и не са от най-слушаемите. Примерно един от последните ми гости, Камен Липев, Кедъра, той не беше ли водещ преди по някакво радио? Водещ по БНТ, да. Да, но да. Сега има в БНР един подкаст спортни срещи. И като цяло не е кой знае колко слушам. Да. Мисля, има. Разговорите са много стойности. И според мен тук идва момента, че със сигурност YouTube да е началното. Мисля, YouTube да е основата, на която да почне да градиш. И в момента, ако искаш да правиш подкасти и разбира се, имаш цели да си разрастваш аудиторията, трябва да. Мисля, трябва малко да играеш по правилата на YouTube. Тоест. Тъмнел, заглавие малко по-кечи, ключови думи. А това, което бих посъветвал хората да направят е, това алгоритъм много харесва, е таймфрейм, таймстампове. Да. Да си отбелязат. Това много променя нещата. Да, това много хора се чуят как става, то е толкова просто. Просто трябва да напишеш минутата. Времето. Да, that's it. Просто в текста пишеш минутката и става, само да кажем. Да. Но като цяло, според мен, в момента вече има подкасти, които са натрупали аудитория. И за да вземеш част от тази аудитория, ти трябва да правиш нещо по-различно. Нещо по... да си намериш твоята сфера. Нали, може би в момента това е за мен по-скоро психологията, психотерапията, защото никой друг не прави това нещо. По начин, по който аз го разбирам. Да. И това привлича някакви хора покрай мен. Но като цяло... Най-основният съвет, ако искат да го правят, е със сигурност фундамента на ним е какво ще покажат цифрите, защото ще отнеме доста време да достигнат нещо. Разбира се, с какви критерии и смисъл, какви очаквания имат. И какви гости каниш. Защото ако искаш да каниш някой, който никой не е масово известен, най-вероятно той човек ще ти даде много стойностен разговор, но няма да гръмнеш от гледания. Тъй, че тук вече имат, нали, този
трейд-офф си правиш. Ти какво искаш? Ама понякога, ако викнеш някой заради хората, заради това, че той ще докара неговата аудитория, не рискуваш ли тя да дойде за малко, да видим техния човек и после да изчезне, да я няма вече? Еми най-вероятно и това рискуваш, но според мен тук е момента да канеш хора, които наистина харесваш. Така. И наистина смяташ за стойностни. Защото аз примерно не съм поканал никого, защото много хора го следват. Аз съм поканал, защото харесвам това, което той прави. А при епизода ти с него спайкна ли на гледания спрямо другите? Еми да, да, да. Реално си спайкна. Да. Да. Добре, ние говорим за подкасти, но и ти спомена няколко пъти психология, психотерапия. Да, искаме се малко да кажеш какъв е твой опит с тия две сфери. И каква е, можеш ли да се ангажира да кажеш базово, каква е разликата между двете неща, нали? Ако ходиш на психолог, какво е психотерапия като цяло? Да, реално те са три понятия. Психолог, психотерапевт и психиатър. Mm-hmm. Психолог е човек, който завършва в университет, дали ще е Софийски, Новобългарски или който да е, завършва бакалавърска степен по психология. Mm-hmm. Ти когато завършиш тази специалност, вече се водиш психолог. А вече когато искаш да си психотерапевт, и да помагаш на хората и да имаш практика с хора, които изпадват в различни, нали, са тревожни, депресивни състояния, хора с проблематика. Вече там имат терапевтични школи, които ти трябва да изкараш няколко години. Така. Тоест като магистратура, за да може да си в това. А психиатъра е медицинско лице. Той е учил медицина заедно с другите си колеги в... Да. Да. И той може, той е единственият човек от тези тримата, който може да предписва лекарства. Да. И той може да ти, защото аз забравя мен и стряскаш феномен, който повече сред младите момичета, че те си предписват сами антидепресанти и всякакви, което е, аз човек, който е пил такива лекарства, съм разбрал колко, мисля, това е много финна материя, защото това играе с мозъка ти. И аз, примерно, първия път, когато взех такова лекарство, аз, защото бях и в етап, който много се натоварвах, и то това малко те успокоява. Обаче ме успокои, понеже дозата ми беше по-голяма. Тоест дозата е, за повечето хора ще е нормална, за мен е беше по-голяма. Да, защо? Еми, така работи мозъка ми. Да. Не, и вече после се изчиства това с човека, с който го работи. Тоест ти в началото прия доза, която е по-голяма за теб. Да, която за повечето хора ще е нормална. Да, окей. И тогава просто спях по супер много. Спях сигурно по 15-16 часа на ден. Аз така. Не мога да се събуда. Вау. Да. И след това, нали, тук е момента, когато работиш с даден човек, към какъвто и да е в живота ти, ти да можеш да обсъдиш и да комуникираш. Когато това ми се случва, не е примерно да послушам какво ще ми кажат родителите ми, защото те не са търп, не са специалисти. Така. Защото те ще ти кажат, спри го това, не ти помага. Да. Аз просто отидох при терапевт и му казах, това ми се случва. Той каза, добре, намалихме дозата. И реално, аз ги започнах първоначално, защото имах самоубийствени мисли в този етап от живота си. Те се изчистиха. Те се изчистиха още при по-голямата доза. Аха. Обаче, когато намалихме дозата, те пак се изчистиха, но вече аз може да си функционирам нормално. Mm-hmm. Тоест, да си имам енергия, да си имам желание да излезе, да тренирам, каквото и да е. Колко време продължи да ги пиеш тия хапчета? Еми, аз понеже аз ги пия по-дълго време, до сега ги пия от 2018, поради една друга проблематика, която се образува при мен, на база храносмилане. Това е... Така. По принцип има и научни данни, че това, с което аз се боря, то се нарича IBS, Irritable Bowel Syndrome, на български синдром на раздразнато черво. Така. Което реално е, понеже и аз, нали, имам и клип, който е на темата за травматично преживяване, което имам в детството, връзката между мозъка и стомаха и цяло храносмилането, защото като цяло в храносмилането, то се нарича, че това е втория мозък. Защото има изключително много нервни окончания и много чувствителна зона. И просто мен храносмилането не ми действаше по адекватен начин. И не действа по адекватен начин, когато не го употребявам този антидепресант. Защото това, в принцип, една от огромна част, мисля, че от серотонина, който е в тялото, ни се съдържа точно в храносмилателния тракт. Така. И този антидепресант помага по-бавно аз да усвоявам серотонин. Вау. Да. Ако го усвояваш по-бързо, тогава идват проблемите, така? То реално се едно... Те са като... Как да го обясням? Мисля, те са
нервите се едно са като... То е така впръсква. Се едно като... Малко като маркуч се едно с пресвичи и другия да го поеме. Мисля, другия okay. да приеме. Обаче, когато този приеме супер бързо, има един момент, в който няма се едно серотонин. Да. И точно този момент е проблем. И точно ти тогава си в тия ниски състояния, когато си по-депресивен. Да. Интересно е това, което казваш, че стомаха е втория мозък. Аз съм го чувал в едни такива от други по-духовни школи, тип йога и така нататък. Мои познати с медитации, които занимават, са ми казали, че коремът около стомаха е центъра на емоциите, пък те така го виждат. Ми, реално, и да, когато и не си балансиран. Аз съм забелял по себе си, че понякога, когато имам някакъв тип вълнение дори, нормално, корема ми почва да е раздразнен, да не функционира добре, да се подува и така нататък. Наблюдавал съм се, доста храните, различните също ми влияят, но и емоциите ми влияят, мога да кажа, че това е моето лично мнение. Да, да, това си е, по принцип, това си е факт. Реално не е чак толкова лично мнение, колкото си е и факт. И аз, едно от нещата, които мен ми помага, една така хипнотерапия се нарича. Ага. Реално това е като форма на релаксация. Така. И, но метода е разработен, специално тази е разработена точно за хора с такъв тип проблем. Реално да се опита да се направи тази регулация между мозъка и храносмилането генерално. Това е интересно. Но ти спомена, че така, сега много, аз съм убеден, че много от слушателите и зрителите знаят разликата между психолог, психотерапевт и така нататък, но исках да го кажа, защото забелявам, че има хора, които не знаят, че то не е срамно, не е лошо. Но ти си отишъл на психиатър. Отидох на психиатър, отидох след като първо известно време работих с психотерапевт. Аха. Защото той, аз му споделих какви са ми оплаквания, че имам тези самоубийствени мисли. Да. И тя, моята терапевтка каза в този момент, че най-добре да отида при някой, който да може да... Така. На второ лице, който да може да ми предпише медикаменти, които да спрат през... Защото ние тогава работихме доста тежки неща, които реално причиняваха тези мисли. Аха, т.е. част от нещата, върху които сте работили и... Ами, да, това тук е един от елементите, когато хората, в смисъл, когато ти отидеш на терапевт, така. Обикновено процесът в началото е болезнен. Обикновено има един дълъг дълъг период, който е болезнен, защото ти работиш върху неща, които дълго време си крил от себе си. От себе си? Еми, дори може да не си ги крил от себе, ти да ги знаеш, но обаче да си ги крил и не си се изправил срещу тях. Така. Знаеш, че имаш някаква черта в характера, която не ти харесва, но ти много време го буташ настрани, не се занимаваш с това. Обаче ти като се изправиш срещу това, особено ако е нещо по-лично, по-чувствително, да. Няма как да няма дискомфорт. Да. То като при всяка едно, дори да отидеш в залата, ако искаш да дигнеш 200 тяга, ми, дори ще да боли. Си, дори, да, в смисъл да стигнеш, там ще боли много, ще боли кръста и всичко ще боли. И чак сега как да знам. Добре, ти си ги признаваш тия неща на себе си, споделяш ги с терапевта, много хора не искат да говорят за тия неща, травми от детството, както имаше една приказка, всички излизаме прецакани от детството, нали? Всички излизаме травмирани от детството. И ти не само, че си говорил с терапевта и нали, после с психиатър и се работил над себе си, ами в крайна сметка сподели част от твоите преживявания в YouTube и в подкаста си, които са много хора, много малко хора ще имат смелостта да излезнат и да ги споделят тия неща. Абсолютно публично до такава степен, нали? И то да седнеш сам да си го запишеш, нали? И там се вижда, че ти, нали, трудно ти е да говориш със сигурност, не е най-лесното нещо, да. Но вече си осъзнал какво правиш и що го правиш. Да. Не е по-късно си търсене на внимание, не е стратегия за жертвеническа позиция, за да събереш внимание. Ти сам каза и в 2200, че ако искаш, можеш да го направиш сензация. Много ютубъри са го правили човек с много по-малки като сериозност неща. Няма какво да говорим. Но
как реши, че ще го направиш това нещо, защо го направи и как се почувства след това, човече? Да, да. Ами, поначало, нали, за хората, които не са огледали, това става дума случка от детството ми, в която чичо ми буцва с мен. Да. И аз там в клипа го разяснявам по-подробно. Но като цяло, за мен е, това може би е едно от нещата, които аз още от началото на създателството на подкаст иска да го разкажа. Да. Поради няколко причини. Първо, аз до момента, в който почнах да работя с моя терапевт в тази ситуация, аз постоянно съм бил болнаво дете, постоянно са ми се случвали някакви храносмилателни, някакви други проблеми с тялото. Постоянно съм имал здравословни проблеми. И когато се случи това, нали, когато почнах, отворих тая картина, когато си признах пред себе си, че това се е случило, защото едно от най-трудните неща ти да си признаеш, че това се е случило. Поне за такъв тип събития. Си казах, добре, това ме е мъчило толкова, примерно 15-16 години от живота ми. То е преодолимо. В смисъл, това е нещо, което мога да се справя с него. Просто аз не знам. Ти докато не си признаеш, че това е проблем, ти не знаеш срещу какво се бориш. Така. И аз си казах, в смисъл, идва следващия момент. Аз почвам, мисъл, гледам на български, никой не говори по тази тема. А реално ние, защото чичо ми имаше проблеми с алкохол и това е една от причините той да направи това нещо с мен. Mm. Ние сме, в смисъл, българите, ние от националните ни спортове е алкохола. В смисъл да пиеме. Това няма как да не се е случило, за съжаление, на много хора. Mm. Или да се е случвало. И реши да го споделя, защото първо ти ме попита, нали, как аз съм се почувствал. Аз като го разказах, мисля, все едно ми падна един товар от мене. Буквално, защото аз много дълго време мислех как да го направя, по какъв начин, дали си струва да го направя, каква ще е реакцията, всичко това. Обаче вече като го направя и го пуснах, е тогава вече ми олекна. Все едно си казах, буквално тая част от живота ми приключи. Мисля, тая част от живота ми остана в миналото. Каквото и влияние да имало тази травма върху живота ми до този момент, вече го няма. Едно от другите неща е, примерно, че когато ти си човек преживял нещо подобно, ти общо след това във всяка една ситуация, когато, примерно, аз много дълго съм, нали, съм имал тия храносмятелни проблеми. И, примерно, излизам навън и знам, че не ми е комфортно да ям сред другите, защото ще ми се повлияе зле на храносмиването. И аз трябва да си измислям някакви оправдания, да лъжа по една или друга форма. Да. И общо след това си ограничавам живот в някакъв смисъл. Да. И си казах, fuck it, смисъл, който иска да знае за това, аз искам да се освобода от цялото това нещо, от това събитие. Но едно от основните неща е, че искам да защото мен ми беше да разкажа историята, но по-скоро да наблегна повече на това, нали, какво допринася, как живота ти се променя след това. А, така. Защото всеки от нас мога да остане в ролята на жертва цял живот. Обаче, това не ти носи нищо. Мисля, това ти носи просто едно самосъжаление или някакво съжаление от другите хора. И това не те прави щастлив. Почувства ли се по някакъв начин слаб и уязвим? И уязвим е слаб, взаимно допълващи понятия ли са за тебе? Докато записвах клипа, имаше такъв момент, то се и вижда в самия клип, но то е много, ти много добре знаеш като човек, който снима, когато ти сам. Мисля, когато, защото е много по-лесно да го говоря с човек, отколкото да говоря на камерата. Да, много по-лесно. Разликата е огромна. Но ти ме попита, нали си слаб и уязвим. Реално да, уязвим е момент, в който ти показваш нещо, което по принцип не ти е комфортно. Може би слаб е, не знам, трудно ми е да определя, честно казано. Трудно ми е да кажа. Но със сигурност има разлика между двете. И тези моменти, в които, нали, не се чувстваш добре и тогава решиш да споделиш, дългосрочно мога да ти носят дивиденти. Да ти носят доста дивиденти. Да. Имаш ли мисли от типа на мисля, какво ще скажат хората за мен? Утре като отида в работа, колегите ми как ще ме погледнат или моите приятели, които не знаят за това нещо? Еми, имаше готова момент, но в един момент то си е, нали, на кантар, мисля. Избираш, защото от една страна е мнението на хората за теб, от друго е личност и спокойствие и това да се почувстваш удовлетворен. И аз си казах, мисля,
стрелям, мисля, каквото стане. Не, да. Мога, не мога повече това нещо да го държа в себе си. Да. Но по принцип аз, нали, това е не... Аз го бях споделил и на доста хора от близкия си кръг. Аз това, този клип първо го пуснах в 2200 групата. Да. Където са техните пейтриани. И реално си направих и някакви допълнителни проверки, за да видя. И също така, един от първите хора, на които го пуснах, е Лъчката. Да. Ти го знаеш. Да. И по принцип, той ми е много ценен като приятел, защото ако направя нещо, което не си струва и не е стоеностно, да. Той ще е първият човек, който ще ми каже. И когато той ми написа, окей, добре си разказва историята, смисъл. Защото за мен това беше едно от основните притеснения. А и ми беше много трудно аз да го гледам този клип втори път, след като съм, след като съм го правил. Има някои неща, които просто ми е много тегаво да си гледам. И това е едно от тях. Не съм го гледал клипа, защото каквото си спомням, като съм го говорил, това е. Нали? Да. А преди това, преди този клип ти споделяш и освен с психотерапевта си, споделял ли си с приятели, с семейството? Да, да, доста хора. Работено е, нали? Не, е като... не, да, да. Със сигурност това е много другите неща, но не се хвърляш, нали, на... Да. А стъпка по стъпка. Трябва да знаеш, че си достатъчно тъв да го понесеш после. Да, да. И ти виждаш реакцията на хората и как... Какви бяха реакциите на хората, брат? Ами... Като цяло само позитивни това усетих. Нямало хейт някакъв. Ми не. Според мен е просто защото аз много задълбах в самата ситуация. Да. Това беше едно от, нали, нещата, които исках да не остане съмнение, че малко странно звучи, нали, че това аз нещо не си го измислям. Тоест да бъда абсолютно честен, искрен и да представя нещата. Да, прав си, може някой да каже, той си измисля. А да, мислиш ли си, казваш ли си, абе, той само ме подкрепя, ама какво ли си мисли за мен в главата си? Ми, честно казано, не, защото аз моето си го извлякох. Реално аз, когато разказах клипа, аз получих облачението за себе си. Да. И вече какво мислят хората? От там нататък. Какво мислят? Това не зависи от мен. Ей, това е много важно, което кажа. Това не зависи от тебе, брат. Както не е зависило от теб, че това ти се е случило, ти не си виновен. Да. Случило се. За съжаление се е случило и за съжаление се случва. Това, че си го казваш публично, според мен не те прави слаб, напротив, прави те супер силен, човек, защото ти вече си съблякал. Какво може да ти кажат? Какво може да ти направят? Да. Да те кое да ти експознат? На теб ти не се припознаваш този експириенс, вече не мислиш, че си по-малко от другите, защото ти се е случило. Защото много често една травма или нещо такова в живота ни, според мен, ни кара да се мислим, че сме по-малко от другите. Да. Но истината е, че за съжаление на много хора се случва. И истината е, че като споделиш, в повече случаи хората се конектват с теб по някакъв начин. Защото всеки е изпитвал под една форма болка. Да, и от голяма степен по своята същност мисля, че хората са добри. За съжаление има и лоши хора, които наистина са си лоши хора. Да. Поне аз така мисля и все пак трябва внимаваме, но живота е кратък. А мислиш ли човек, че сега как да го задам този въпрос, той е много трики. Ти си мъж и ти се е случило нещо подобно и го споделяш. Мислиш ли, че за жена е по-трудно да го сподели, ако се е случило нещо подобно, пак в тази сексуална конюнктура, ако това е правилната дума. И мислиш ли, че обществото ще реагира по по-различен начин? Ами, според мен е много важно, според мен това много често се случва при жени, със сигурност. Да. И е много важно да се почне да се говори от тяхната гледна точка. Защото, като цяло, нали, ако говорим тема сексуалност, това са две различни вселени, в смисъл, по различен начин на жена мога да повлия такова събитие на един мъж. Да. Про мен, може би при нас е по-лесно, от гледна точка на това, че ние сме по-силния пол, в смисъл ти малко и по-лесно се преодолява това нещо. Поне аз така за себе съм го, защото имам и познати, нали, момичета, които са преживели нещо подобно. Да. И са ми разказвали как те го преодоляват и е много трудно. Да. И така. Да, тук е, нали, трики момента, който е, че това, нали, и мито движението, което се задава от щатите, да. Което тук е много важен всеки един човек, който иска, има желание да разкаже тази история,
с какви подбуди го прави. Да. Защото ако имаше, нали, скандал Мекс Карабовски, който беше... Не съм запознат. Да. Ми, то... Не искам. Да, да. Няма и голямо значение. Имаше някакви SMS-и там. Също. Някакви SMS-и, такива неща. Но става дума, че когато някой го разкаже по такъв начин, е доста си склонен да не му имаш доверие. Да, не знаеш къде е истината. Не знаеш къде е истината. И тук е много важно да, нали, да се говори, нали, от някаква женска гледна точка, сигурност, това е много, ще е много ценно за много жени. Но да се направи по един... Много е тънка границата. Много е тънка границата да, нали, да не преминеш сензацията или в нещо друго. Да мога да разкажеш нещата както са били. За мен тия неща са ужасни, не трябва да се случват. И нищо в този живот не трябва да се случва на сила. И особено тия неща, които става въпрос за такъв тип преживяния, трябва да са по взаимно съгласие, а да не говорим пък, че ти си бил много малък, когато на теб ти се е случило. Да. И това вече дори в момента на мен ми е трудно да го говоря. Въобще не се чувствам квалифициран да говоря за тия неща публично. Наистина ми е много трудно в момента да дори да си подбера въпросите. Предснявам се какво ще се чуе, какво ще се... как се почувстват хората, които слушат, особено хора, които са преживяли нещо и слушат. Просто ако има някой, който случайно слуша и не е работил в тази тема, има много, на много места, които може да хората получат помощ. Да, може да ми, смисъл, има доста хора, които... Има хора, които... Пишат ли ти хора? Пишат ми, да, реално с... Да, пишете. Да, пишете. Пишете. Пишете на лично, пишете на мен, пишете на Жорката. Аз съм ходил на едни семинари, групови такива. Фундация Essence, всъщност. Чувал ли си? Да, чувал съм. За мен това беше невероятен експириенс. На кои нива си ходил ти? До второто стигнах. Да. Ти си запознат, бил си? Бил съм на... Inside, да. Съм бил на първото, но да. Там са хвостта. Essence, сега... Ну, има хора, някои хора ще кажат какви са тия секти и така нататък. За мен беше прекрасен експириенс. Аз няколко години наред знаех за това място и отричах да отида, защото ми струваше пълен булшит и нонсенс. Аз стоях при 6 години някъде на първото ниво. Mm-hmm. Бях тогава на 22-3 години. И за мен беше грандиозно просто. Следващата там по-малко от година по-късно отях и на второто. И много ми помогна, пак само че работата е групова и така нататък. Там е един феномен, според мен, при хората, които се зарибяват да ходят постоянно на тия места. Виждал съм такива хора. Нали? Да. Мислиш ли, че това е едно пак жертвеническо такова, дето ходиш само си дълбаеш в раната, човек, и да я знам. То дори е... Просто е комфортно. Мазохистично. Аха, да, става комфортно. Става комфортно, няма го предизвикателството. Но по принцип груповата динамика е много ценна. Защото по принцип аз идеята ми да отида на инсайт, първото ниво, да, е, че аз дълго време работих с терапевт индивидуално. Да. Обаче ти имаш нужда тия неща, които ги работиш индивидуално, да мога да ги с някои, с хората в реалния свят да ги видиш. Защото терапията като помещение и работа с терапевт е защитено пространство. Общо там се чувстваш сигурен. Да. Обаче реалния свят е друг. Ти рано като се запознаеш с нови хора и им споделиш даден проблем или нещо, което ти се случва, чрез ти упражнения, които правите, точно, да, ти успяваш да го допреработиш, да, което е същината на тия места и те затова са толкова ценни. И според мен много хора просто им харесва, нали, тая динамика да повтарят това и затова ходят толкова често. Прав си. Но аз лично не бих повторил. Брат, и аз не знам дали бих повторил, може би в някакъв момент бих тишъл да помогна, защото много хора ходят, помагат, асистентстват и така нататък. Да помагаш е хубаво. Добре, нека да кажем, брат, може да отидеш на психолог, може да отидеш на групова практика, може да си качиш и клипче в YouTube. Клипчето в YouTube нека го... Крайно ниво. Брат, мислиш ли, че всеки трябва, ако го мъчи нещо, всеки трябва да направи нещо... Колко е полезно това да е публично? Нужно ли е? Много хора казват, не, това е тума, че аз нямам нужда. Аз мога какво мислиш? Аз може реално да предложа две практики в този случай, които са лично индивидуални. Едната е да
просто си изваждаш телефона, пускаш рекорд и пушваш да говориш. Да. Да говориш всички тия мисли, които в момента ти минат в съзнанието. Да. И мога го изтриеш. Да. Да. Това е един вариант. Други, ако си от хората, които обичат да пишат, сядаш и пишеш. Обаче не мислиш какво пишеш. Буквално да. пишеш. И тук един от вариантите, които мога да направиш, мога да запалиш след това. Точно това. Ако е нещо негативно. Точно. Едно това нещо да изгори. Има ефект. Да. Полезно е. Полезно, разбира се, не е нали, някакво грандиозно, но поне аз със себе си... Работи. Да, има облегчение. Писането помага и да говориш пред огледало също на някои хора. Съм да, хайли, че това с изгарянето. Ти пишеш ли, водиш ли си дневник някакъв? Имаш ли такава когато практика? Когато усета, че се натоварвам. В смисъл, когато усета, че в ежедневието ми има повече задачи, от които мога да асимилирам. Това, когато почна да се чувствам объркан. Примерно, ако имам ден, който ми е по-натоварен. Ще се опитам да седне и да си го разпиша. Да знам какво след какво следва. Пише, когато примерно си мисля за даден гост за подкаста. Си правиш като мой си брейнсторминг. Общото човека и какво искам да говоря с него. И вече нали, от тия първични идеи остават някакви неща за след това. Като да. Но да, и това, което казах с горенето, го използвам като метод. Когато усетя, че много негативно се е събрал в мене. Да. Просто сядам и изписвам го и да излиза от мене. Да. Но писането е много, много добре като метод. Имаш ли практика нещата, които си пишеш по-късно след някакво време да влезнеш да поровиш, да видиш? Между другото, не, а това е доста полезно. Това е нещо, което бих искал да добавя за себе си. Аз, понеже скоро така се местих багажи, намерих някакви работи, дето съм списал мен. Много интересно. Буквално, как се почувства? Ами, знаеш какво, аз не съм писал някакви супер лични неща. Да. В смисъл, не съм писал много тежки неща. Напротив, писах супер лични неща, но ако са много такива, по-добре да се изгарят, така да се каже. Защото то си е хардуерен носител. Да. Но аз правих тази практика на фрирайтинг човек. Сядам и си пиша. И аз както пиша в номи с пика, фенцето е супер, музиката цъка, имам да правя всички задачки за деня. О, само да не се сетя да звънна на Жорката, примерно за подкаста след 3 дни. И изведнъж ме хитва, чувствам се много зле, тази раздяла тежко е, преживявам някакви такива работи, брат. И ти виждаш един стейт на живота си човек в този момент, преди няколко години. Нямаш какво виждаш? Можеш да видиш патърни. Неща, които определено време са тормозили, после са минали. Или как през много време пишеш сходни неща. И можеш да си кажеш, чакай малко, аз още правя ли ги тия неща, вече на друго ниво ли съм, как ми се променя живота. Това е абсолютно несъзнателно го правиш. И дори да си го мислиш вече след като един път си направил анализа, според мен ти не можеш да си толкова умен да пребориш, да надхитриш себе си. Нали? Единството, което може да направиш е да почнеш да си слагаш цензура. Да. И да не ги пишеш тия неща. Между другото и подкаста нещо спира да работи. Абсолютно нещо такова. Ние записваме, аз вече казах нещата. Казал съм ги, брат. Да. Ще го гледам след една година, ще видим как се почувствам. Ти гледаш ли си нещата? Аз съм голям нарцис и си ги гледам. Аз не мога, много кринжвам от себе си. Не, не съм много голям нарцис, но гледам си ги, защото да видя какво става. Има няколко неща, които си взимам. Едното е, че минава време, нали, подкастите, забравям какво сме се говорили с госта основно, и изведнъж слушам го и моята цел на тия подкастите е да дават стойност дълго време. Нали? Хоп, аз си вземам някаква стойност. Пак като тетрадката. Аз съм казал нещо и си казвам, о, гледай това момче тук там на този подкаст. Много интелигентно ме взема, му приема съвета, нали? Защото много е трудно да... То е лесно да даваш умни неща да говориш. Трудно е да си ги прилагаш. И понеже аз преди подкаста, нали, правих повече друг тип съдържание в YouTube, пробвал съм различни неща, човек съм пробвал. Гледам си ги да видя после какво мога подобря. Най-вече това гледам. И понякога от любопитство, защото много от някои от нещата, които съм споделял, са малко по-лични преживявания. То става като един дневник. Нали? Аз даже някой съм ги поскрил, защото пък са супер такива, дето не дават стойност на друг, освен на мен.
Може би, така си мисля аз. Да, то това е... А ти защо не ги гледаш? Не знам, много ми е странно да се гледам и да се слушам. Странно е, да. Да, вече, понеже си ги едитвам, нали, си правя, си монтирам епизодите, го правя, нали, да. Но не ми е от най-приятните неща, смисъл, дълго време съм го избягвал. А това може ли пак да е някаква форма на терапия, бе, човек, да се слушаш себе си, да си се нервираш такъв, сега, що съм се навел, що си такова, що се... Да, що не се изправя? Да, е, виж, що смъмрям думите, примерно, аз много го правя, това и се дразни. И аз на подобни неща не се кефа изобщо. Да. Ние сме най-лошите критици, може би, към себе си, ти също го каза в... Какво мислиш за това? Как се справяш с... То според мен това е малко индивидуално. Аз голям от моите си камбанери, но според мен има хора, които не са достатъчно критични към себе си. Да. Има хора, които наистина вътрешния им критик трябва да е... Това е за хората, които са нарциси. Точно. При малко каза нарцисъм. Обаче, ако си критичен към себе си, най-вероятно не си нарцис. Да. Не съм много. Да. Но по-нарцисичните хора са склонни да, нали, по-самовлюбени, да не се таковат. Да не си прилагат пълната критика, която е нужна в този момент. Да. И да. Има хора, които. Но какъв ти беше въпроса? Как ти се справяш с това да не си много критичен към себе си? Еми, уча се. Уча се. То си е постоянен процес. Общото сега се опитвам да... Сега декември да е някакъв месец, който съм по... Не толкова натоварен. Защото съм забелязал, че когато съм по-натоварен и тогава, нали, малко избушваш. В един момент, като имаш повече задачи, ставаш непродуктивен от един етап нататък. И сега се опитам малко повече да се върна, да се зазима малко. Да. За да мога да имам хем повече енергия, хем... Защото когато сме пренатоварени, тия първичните инстинкти, които са, нали, да си по-самокритичен, се отключват много повече. Да. Стандартно ти поведение се появява. А ако искаш да правиш някаква промяна, трябва да си по-скоро повече да имаш повече енергия, която да можеш да дадеш, за да изградиш нов навик в себе си. Жорка, това, което казваш, е много хубаво. Аз мисля някои финални неща. Okay. Да го заформим този подкаст. Мисля, че се получават добре. Ти сам каза, аз си подготвих доста други неща. То отиде. Така. Много добър водещ. Ти ме пита, като бях при тебе на твой подкаст, то ми беше най-трудният въпрос. Да ти кажа 5 филма, които много ме кефат. Помниш ли? Той сам ми го върна. Сега мисля да ти го върна. Ама не с филми. Още повече те затрудня. Ти имаш, аз ти гледам сета, като правиш подкасти и си го пренареждаш такъв. Ти тематично избираш ли си според гост? Не, човек. Просто каквото хвана малко е, като ти е някакви... Верно ли? Аз си мисля, че го правиш нарочно, брат. Не, някой път е нарочно, в смисъл някой път съзнателно го правя. Но някой път, в смисъл, когато аз записвам епизод от 10 сутринта, и мене студиото ми е на част от нас. Аз трябва да стана в 7, да отида да оправя. Човек в тия моменти изобщо няма... Аз викам, гледай го Жорката, човек, как подбира всеки път. Тук предния път забравих, как се казваше, госта ти е една дама. Виктория, да не е Виктория. Говорихте се за много от философите на Джордан Питърсън. Аги. Да, Аги, точно така. Да. И имаше на масата 12 правила на живота. Тогава реално съзнателно сме го направили. Така. Но има някои пъти, които просто се получава. Моля, пуснем пак камерата. Добре, извинявам се, гости, слушатели. Ще го кътна. Кажи ми, човек, коя е последната книга, която прочете? В момента чета Библията. Верно ли бе? Да. Това не го очаквах. Джордан Питърсън ли те накара? Еми не, покрай... Това е нещо, което ми е интересно в момента, чисто духовното. Много интересно. И отскоро ходя в една църква. И това е нещо, което ми е интересно сега като процес, което се случва с... Да се обърна малко към вярата за себе си. Защото по принцип като човек, който е преодолял, мисля, който се е изправил срещу някакво такова травматично събитие, си задаваш много морални въпроси. Да. И това четенето, защото по принцип това би го дал като завет, ако някой почва да чете Библията, да почне от новия завет. Ага. Реално първо от Евангелието на Матей. Защото Стария завет е много тегъв. Мисъл, там няма да...
това, което и пастори са ми казвали, много трудно се почва от там. Почваш от Новия Завет и реално да разбереш за живота на Исус Христос. Реално това като основна концепция, която съвременното християнство бих казал, че може да си извлечеш. Mm. А това е нещо, което сега чета. Пет книги ли да кажа? Не, аз... Да, ако имаш пет, кажи ги. Еми, кажи преди Библията нещо, което те е докосна. Какво четох? От нещата, дето и с тебе сме си говорили, примерно на Ryan Holiday нещо да кажа. Ryan Holiday. Да, ти си го чел, нали? Не, аз не чета много, брат, само така се правя. Само чета, само Обена Тонкин. Само Обена Тонкин, да. Не, покрай... Не я чета Обена Тонкин, брат. Добре? А покрай това, което е за... Покрай... Мале. Нашия човек, бе... Тим Ферис. Тим Ферис, да. Той покрай... Тим Ферис е... Там в тия среди. Obstacle is the way, да кажем, една от нея. Знаеш какво е? Майко, брат, ти отли си. Днеска си мислих за тая книга, бе, брат. Ти, аз не съм я чел. Да, готина. Чакай, тя не беше ли на тоя лудия, дето тича там само? На... Не, това е You Can't Hurt Me на Дейвид Гогинс. Obstacle is the way, на кой беше? На Ryan Holiday. На Ryan Holiday. Даде ли ти стоеност тази книга? Еми, на мен ми даде много стоеност. И по принцип, мисля, че в Audible имаше като вариант към финала е с... Мисля, свършва самата книга и накрая има интервю с между Тим Ферис и Ryan Holiday. Верно ли? Да. Мисля, че на хората, които слушат този подкаст, им е писнало да слушат за Тим Ферис, но ето този път не беше от мен, от госта беше. Да, от мен е, от мен. Блин. Ей, да. Примерно да кажем нещо, което аз това от класиците бих казал, нещо, което може би у нас много не се чете, например Джеймс Клавел, Цар, Плъх и Шугун. Това са две книги, които са супер интересни. Ако искате, ако някой иска малко повече се интересува за японската, да, цяло за азиатската култура, така, са супер яки книги. Аз съм се канял на Цар Плъх, но не съм я зачитал, признавам си. Художествената литература е нещо, което надявам се да намери място скоро в живота. Между защото... последно време почнах малко повече да гледам филми. Какво гледа последно? Вчера гледах Хората срещу Лари Флин. Не знам нали си го... Това да не е то в Netflix ли? В Netflix. Ама има някаква поредица. Не, това си е филм от 90-те с Уди Харрелсън. Защото аз гледах The People vs. O.J. Simpson. И това го гледах, което ми скефи. Смисъл... Да, и мен ми е там скефи. Каста е много, много добър. Джон Траволта. Човек, актьорската игра, кинематографията е next level shit, брат. В смисъл, не е next level shit, глупости, но е много добра, много ми хареса, много ме изпълни. Просто много беше измислено всичко и изпипано. Много изпипан филм, да. Историята беше добра, но детайлите около нея бяха по-добри. Да, да, да. Ами, Жорка, брат, кажи къде могат хората да те намерят последно. Аз ще сложа линкове, но подкаста ти се казва Автентичност. Да, подкаста, като цяло на всякакъв мисъл, Facebook, Instagram, YouTube, да, най-вече YouTube подкаста. Посетете, ако този разговор е спаркнал вашия интерес, този разговор със сигурност беше малко по-различен за моя подкаст Креативен живот, но е нещо, което от самото начало ми се искаше да правя тук. Може би в първия епизод с Силвия Крумова разговаряхме, защото тя е написала книга, базирана на нейна травма, човек. Смисъл, и какво става с тази книга? Става бестселър, човек. Не защото тя търси това нещо, тя го крие дори до голяма степен, просто защото е изповед. И е чисто, да. Така че, не знам какво стана, много ти благодаря, че беше тук. За мен беше много приятно, че споговорихме за тия неща и благодаря на всички, които слушаха и гледаха. Може да отидете да ни подкрепите и двамата в Patreon, вече и двама, по два патрона. Споделете, слушайте, обичайте се, бъдете добри, бъдете велики и сияще закуската, защото е хубаво. Чао! Чао! Страхотно аутро!